Мартине, изпуснахте матча с Левски, след като водехте с 2 на 0. Как си го обясняваш? Да, наистина, след като водехме 2 на 0, допуснахме две грешки накрая в третия гейм при 23 равен. Оттам може би се обърнаха нещата. Накрая вече тайбрек е късмет. Ето видях както можеше ние спечелиме с 3 на 2 накрая. Така те спечелиха 17-15. Поздравявам отбора на Левски, играха много добре, много събрано. Ние също играхме доста добре, допуснахме някои грешки, но се получи наистина зрелищен и добър матч с българското първенство. Колко това, че все още не сте в оптимален състав и някои от основните играчи все още не могат да започнат мачовете, влияе? Виж, ние с този състав играем вече 4-5 поредни мача. С този състав бяхме близко до отбора на Бургас. Тук опитахме някакви промени, да видим дали контузините създатели ще могат да навлезат в някаква форма. Мисля, че се представиха прилично за тяхно момент състояние. И мисля, че от тук нататък се надявам да са още по-добре и да побеждаваме. Ако така се запази гласирането по редовния сезон, се очертават по системата да играете с Левски пак. Третия срещу шестия. Зависи Левски дали ще останат шести. Да. Има още три кръга. На Левски ме лека програмата до края на първенството. Там вече отбора на Хебър има тежки мачове, отбора на Пирин. Може да стане всичко, но ако се получи така, ще бъдат два или три спектакъла за публиката. Благодаря.